Тя гледа и твоето дете. Боже, вие сте си харем? Може и така. Харесва ли ти така харем да живееш? Аз нямам нищо против, нищо Нямаш против като харем да си живеете? Нищо не ми липсва, жената ме уважава. Верно ли? Там се слуша моята дума и така. О, верно. Как да я дърдата циганка, не е ли много страшна? Да не ви трепе синчики там. Те изглежда страшно, ама много добричка. Добричка ли? Любовта е сляпа. Ние по-късно видохме, който даде от Мартини или не? От Мартине. Но то много малко. Ониско е много Сигурно на тебе прилича. На мене, да. Да, за теб да се. Добре, че се роди бяло, че е да брат. Верно ли? Ама ето и това си го мислила. Мисли го гледа, ако е чирто. И бела и руса. Толкова ли няма други мажета с осекона? И любов. Любов. Айде сега, ти толкова си видела през живота си. Сигурно има и по-свестни от него. Като него няма. Такъв истински човек. Какво толкова те привлече това? Какво толкова ти те впечатли? Не лъжи за нищо, казва истината, много е състрадателен, чувствителен. Търпи ти занаята. Няма да бяга. Сега помощ да ми дава по 1000 лева на ден. Нека. Правилно. Аз му казах, че имам някакви цели в живота. До сега помагах на нашата, сега ще взема на сън един-два апартамента. Аз ще да те питам, ти заделила ли си пари да си вземеш ти жилище, да си независима? Ще направя всичко, което трябва сега. Даже имам оферти за чужбина и ще... А колко години работиш? 2009. 2009-та така, но не постоянно. Сега имам някъде по 3 години без прекъсване. Само като си била бременна? Си го изчакам. Гери, да те питам нещо. Според тебе трябва ли да има закон за проституцията? Да се узакони вашата дейност? Нека се узакони, ще си плащаме данъци и пак ще работим. Да, и говоря. Не си ли по-съгласна да е така? Аз в Германия летих там на улицата, идват специални екипчета, носки, кафенци, презервативи, всичко ти носи. Но е законно. Да. А тук? Германия, Холандия, даже в Солно, Гърция е законно. Тук някой притеснява ли те? Той Марти ти е защита на тебе, да? До сега не се е налагало да ме защитава, защото аз съм коректен човек, нямам проблеми с клиентите. Значи защита или пък някой да ме притеснява, много лесно мога да кажа, примерно някой да ми каже дай процент, ще отива в полицията, ще кажа, това ме принуждава да работя за него и до там. Така че аз пак ви обясних, не съм от риските времена, всеки си бръмчи, само и в София много момичета работят сами. Само някакви тапанарки такива си дават процент. Некъде са още заблудени или са от селата и в момента нарушат занаятка. Мартина ли взима процент от другите жени? В Рио колко момиченца работите? Ало. Отпред съм, чакам, даже ме снимат по телевизията. Всичко. Знам и аз ще поговоря малко за нея.